първия коментар на този обрат в информацията, че гилзи са намерени на наша територия? Всичко е възможно. Всичко е възможно. Зависи къде са намерени. Включая възможно да стреля и зад граничното съоръжение и гилзите да отлетат част от тях в България. Ние не знаем какво е оръжието, с което стрелял все още. Дали е ловна карабина или ловна пушка, никой не ни е казал. Намерените куршуми, проектилите, какви са, от какво оръжие? Това може да се установи. С какво оръжие е бил убит нашия полицай? И всъщност ние не можем нито една от версиите, до които сега които битуват публичното пространство, да отхвърлим, защото всичко е възможно. Нищо не е ясно. Кое не е вероятно, тот, че е гадаене в момента, е факт. Чисто научно погледнато, криминалистически, не е никакъв проблем да се определи както дистанцията на изстрела, така и вида на оръжието и калибъра на оръжието. Първо по нараняването, което е причинено на убития колега. Второ, по местоположението на неговото тяло, където е паднал спрямо границата, спрямо оградата и спрямо намерените гилзи. Така че най-вероятно, надявам се, до дни ще се разберат подробности. До някъде разбирам разследващите, които си пазят информацията и не огласяват на всеослушание пред обществеността. Но пък от друга страна виждате, че всички версии вече са възможни. Тоест, първоначалната версия на ръководството на МВР, че става въпрос за канал G, може би няма да се окаже точно така. Няма ги мигрантите. Да, ако и са другите. Няма ги мигрантите. Ами другите са това, което се коментираше в репортажа ви, че се касае вероятно за трафиканти на нещо друго, наркотици. Може да е всичко. И съществуват и още две други версии. Едната е да има някакъв личен мотив, стрелящия да отиде да стреля по наш граничар. Там трябва много на случайност да я разчита. Ами, по-скоро някаква емоция. И другата версия, която коментирахме извън кадър, че е напълно възможно и това да е някакъв вид провокация. Последното, естествено, е в кръга на конспирациите, но не бива да бъде изключвано. Каква е цел провокация? Ами, с каква ли не? Да се попречи на България за тези процеси, които се опитваме да задвижим за Шенген, да се създаде напрежение и така нататък. Но това е версия, която е на края на дъното на оплашката. Предполагам, че разследващите, които са били на место престъплението, направили са трасологична експертиза и така нататък, са доста наясно и вероятно съвсем умишлено не дават точната информация, за да не попречи на разследването. Аз съм малко притеснен от това, че и до момента постъпва противоречива информация за евентуалните извършители, задържаните. Ту се заподозрени като извършители, ту са турски граждани, ту не са. Да, ще развиете след малко мисълта и още подробности и въпроси, които възникват. Да дадем думата за кратко на един от синдикалните лидери в МВР, защото възникнаха и много въпроси и тя ще ги коментираме, господа, след малко. Как са защитени, какви са правата, тренировката, колко се стреля, с какво се стреля, има ли радиостанции, въобще условията за труд и проблемите, които тези служители срещат всеки ден, изпълнявайки задълженията си. Здравейте, господин Узунов, един от лидерите на синдикатите в МВР. Благодарим ви, че те включвате. Кажете основното. Кажете, господин Кузманов, според вас какви, как да кажа, неприятни истини за начина, по който се охранява нашата граница, начина, по който са оборудвани нашите сили там на границата, научихме покрай тази трагедия. Впрочем, втора поред в рамките на няколко седмици само. Първо бих искал да изкажа съболезнования към близките и приятелите на Петър и да ви коригирам. Трагедията не е втора, а е трета и жертвите вече са четири. Говориме за Данчо, Атанас, колегата от Стрелджа, който беше спрял мигрант и беше отнесен от пиян шофьор и вчерашния случай, при който загина Петър. Ако излезем от конкретиката на нещата, защото при този изстрел, каквито и да било мерки, не биха били добри. Наслагването на Спартана четирима полицаи
в такъв кратък период от по-малко от 70 дни е показателно за проблема, който съществува не само по границата, а въобще в Министерството на вътрешните работи. Ако върнем нещата назад, това са едни категорично 12 години, в които ние пряко сме наблюдавали процеса, искали сме корекции. Ако си спомняте, преди 10 дена в предишното ми включване, вие не искахте да казвам, че са виновни политиците, защото това е клише. Но това е категоричната истина. Липсата на политическа воля и на професионална компетентност в ръководителите на Министерството и, за съжаление, и в комисията ресорната в Министерството на вътрешните работи в тия години, дава своя конкретен резултат. Явно технологично изоставане, липса на елементарни пособия, включително фенерчето, което се оказва и фатално в случая, се купува от колегите. Те не можаха да се справят за 12 години с една елементарна униформа, а ние очакваме от тях решения, които да поправят случилото се. Вчера чух, че политиците казват, че ще направят всичко възможно това да не се повтори. Не им вярваме, защото те не направиха нищо до момента, за да се избегнат такива случаи. Това е краткият ми коментар по темата. Какво трябва да се направи? Може ли да изброите? Чухме за липса на радиостанции, липса на... представител на МВР преди малко каза, че и бронежилетки има. Каза също така, че и уреди за нощно виждане има и че проблема не е в случая в липсата на оборудване. Призна за липсата на поддръжка на техническите съоръжения средства, да. По самата граница. Вие какво искате? За кое настоявате? Това, което е казал господина от Министерството, ако това, което е казал господина от Министерството е факт, следователно тук трябва да се търси и друга отговорност. За нас жилетки, ако има, са недостатъчни. Прибори, ако има, не се използват. И тук вече възникват едни въпроси. Защо? Да, жилетката вчера нямаше да спаси колегата. Но липсата на тази жилетка дава възможност следващия да бъде убит точно поради липсата на такава жилетка. Няма ли наистина жилетки там? Решения в момента какво казват вашите хора на място? Жилетки няма ли? Няма. Министерството казва, че има. Но просто не се ползват, защото не са практични. И затова се използват само в определени ситуации. Вижте, въпросът в момента не е колко е практична тази жилетка. Въпросът е в момента да има жилетки, които при необходими ситуации да се ползват. Говори се за 30 жилетки, ние не сме правили ревизия. Да. Не е наша функция, нито наше задължение. Но се говори за около 30 жилетки. Сами си отговорете при този граничен участък с 30 жилетки какъв въпрос се решава. Комуникацията също не е осигурена. Очевидно има места, където тя не съществува и не може да бъде осъществена. Пътищата са в много лошо състояние, автомобилният парк не се поддържа както трябва. Оставени колегите без комуникация, без оборудване. За някакво опълчение ли говорим, за гранична полиция ли, то не става много ясно. Да, важен въпрос за опълчение ли говорим. В момента с никакви моментни палиативни решения... в общи линии това, което чуваме е опълчение. Да. Което разполага с нещо, което не може да ползва. Господин Узунов, благодарим ви. Може да продължите и по тази линия, но ние ви прекъснахме на важен момент, в който казвате, че липсата на съобщение за извършителите не, означава не нещо. Не, липсата на съобщение, а противоречивите съобщения за това какви са извършителите е доста смущаващо. И дали тук не става дума за един изпитан трик, в който през годините наблюдаваме, се включва МВР, когато има убийство, да успокои хората, хваща първият срещнат психично болен. Ема тук и турските служби са работили и помагали. Турските служби са работили и помагали, но виждате, от Турция информацията е, че са турски граждани, а българското следствие казва, че не са турски граждани. Сега, кой какво казва и това, не забравяйте, че това е само за подозряни. 10-12 изстрела са дадени, с каква пушка и до момента не знаеме. Точно така, нямаме. Ако е ловна пушка, колко бързо може да стреля тя, защото мигновено почти е станало това. Отговорил ли е някой на изстрелите и така не знаем, защото в един случай се казва, че служителят на Министерство на отбраната може да употребява оръжие, в друго, че е употребил. Аз така и не разбрах, употребил ли или не употребил. Употребил до момента е в стрес човека. Да. Така, че не могат дори да го разпитат и не има ясно за какво става дума. Какво друго ви прави впечатление и е важен въпрос, за да ще ви кажа, не се заметете. Ми направи много голямо впечатление вчера в продължение на господин Илия Кузманов, с който съм имал удоволствието години наред да сме част от ръководството на Синдикалната федерация в МВР. Аз съм един от учредителите.
Вчера цял ден ръководството на МВР наричаше починалия колега сержант. Сержанти в МВР няма от 2008 година. И офицери, когато ни взеха званията. Давате ли си сметка колко му пука на това ръководство за тези служители и колко то самото е в час с министерството, което ръководи? След като дори не знаят какви са длъжностите. Знаете ли на какво ми напомня? Според мен, чисто напомня ми на министър Миков, който едно време наричаше транспортна полиция гарова полиция. Той беше за малко и си отиде. По същото време. Дори имам лично отношение по темата, защото съм участвал в комисиите за новите униформи, така наречени. Участвал съм в комисиите за подбор на новото облекло и новите кубинки, обувките за служителите и знам какви измами се извършват в тила на МВР и защо нещата още са такива. Никой няма желание да реши проблемите. Те се трупат и стават нерешими. Спомняте ли си случая с автобуса в Бургас? Коментираше се там една лента с шипове, която можело да се разпъне. Да. Оказа се, че ленти има, обаче са в склада. Защото склададжиите, тила, не ги дава на служителите, тъй като не били обучени да ги използват. Е, за какво са им тия ленти с шипове? Задайте въпроса на министъра и главния секретар. Жилетки също има. А полицейските управления, примерно тук в София, само че жилетките седат по складовете, защото тила предпочита да не раздава оборудването по такъв начин, защото след това ще има проблеми с събирането, с износването, с хиляди неща. Тоест, ръководството на системата и администрацията няма доверие на служителите. Това някаква скъпоценност ли е лента с шипове или бурна жилетка? Ще си позволя да използвам един израз, не е много коректен за медиите. Това са тъпи фатмашки номера. Точно това е думата. За съжаление обаче ставаме свидетели на това. Както каза господин Кузманов, не е важно дали изстрелът в случая е бил в главата, в крака, в тялото. Важно е този човек да бъде оборудван, така че всичко максимално по него да го предпазва. Да е защитен. Така, той няма нито каска, нито жилетка, нито адекватно облекло, което по цвят, по вид, по дебелина на материята да отговаря на горските условия, в които така, той работи. Като оборудване, като ниво и тя ли е като това, оградата е под всяка критика, но тя не би могла и да пази нещо. И нейната функция беше да се усвоят ни пари. Но ако ми позволете, аз искам да говоря за нещо друго, което ако ние подадем сигнал, така се каже, в обществото, може да спаси много човешки живот. Наистина, както каза и Кузманов, и аз го познавам от години, има проблем с комуникацията. На много места от граничната полоса няма сигнал на български оператор, има на турски оператор, никой няма да плати комуникация. Страшно за... Страшно скъпо. Да, скъпо. В момента обаче мина един конкурс за системата Тетра. Част от нея, една малка част е направена, но не обхваща. Тя като пилотен проект на Моторола беше. Закупени са за 100 милиона оборудване. Кули, ретранслатори, апарати, всичко, което се сещате. Сега в момента спора обаче как да се монтира всичко това. Тези, които отговарят за комуникацията, искат така да бъде монтирано, че да се осигури комуникация по протежение на цялата граница, което е проблема. Тези обаче, които го искат, ще монтират оборудването, искат да го монтират там, където им е удобно. А то това значи, че там, където има пътища и електрическа мрежа. Няма и задание, да е до всякъде. Значи има задание, обаче тяхната мисъл е така. Ние ще го направим така, както ние сме решили, защото ние сме експертите по строеж. Това ще позволи отново 100 милиона да се изхарчат и границата да остане комуникационно необезпечена. Да, говорите ли за нещо, което не е решение? Нали? Говорите ли за риск да стане по този начин? Говоря за нещо, което е факт вече. Тоест, закупена е техниката за 100 милиона от Моторола. Сега предстои да се монтира и тези, които я монтират, настояват и най-вероятно ще успеят с настояването си да се монтира така, както им удобно. При Цветанов така се случи, когато беше направен проект за обезпечаване на границата. Границата беше разделена според километрите. На километрите се помагат толкова и толкова датчици, камери и така нататък. Тоест проектът беше направен, разбра се какво трябва да се купи, купи се и се монтира там, където беше удобно. Добре, предупреждение, голямо от ваша страна предупреждение. Предупреждение, да не се направи... че може да се монтира така, че да не върши работа отново. Едно изречение за финал. Вярвате ли, че ще се разплете до края историята? Силно се надявам да се разплете до край, но не вярвам, че ръководството на МВР ще бъде обективно до край.
не вярвам. Добре, благодарим ви. Така завършваме този разговор за сега.